Аз искам да поздравя всички приятели и фенове на Левски с 100 годишния юбилей, защото това е клуба, който е дал най-много олимпийски шампиони, олимпийски медалисти, световни шампиони. И особено съм горда и така доста развълнувана, че ще имам честа в качеството си на председател на Българския олимпийски комитет да ги награда на моя стадион, на Васил Левски, където за първи път съм поставила 100 рекорд. Така че да са живи и здрави и само напред Левски винаги ще го бъде. В момента говоря и си гледам името на... Да, там е написано и аз това исках да кажа. И много странно, между другото, много странно. Да. А и не са много българските отбори, които так, могат да честват такъв юбилей. Славия вече чества, да. Сега Левски, още 2-3 клуба може би са само. Олимпийския комитет тази година чества 90 години, така че да, верно, това са клубове с невероятна история, клубове, които са накарали всички български хора, всички българи да се гордеят, че са българи. И много ми се ще да върнем това време и да на техни мачове, на други спортове, като лека атлетика, стадион да бъде пълен.